Здравейте на всички от Виена! Съжаляваме, че днес не можем да бъдем с вас на площада в София на този важен ден. Но ние сме тук с екипа на Спаси София, за да почерпим опит от градът, който винаги е начело на класациите за най-високо качество на живот. Да вземем добрите практики, за да направим и София най-добрия град за живеене. Ние от екипа на Спаси София преди 14 години направихме своят избор да не се примиряваме, че тук е така или няма как да стане. Ние се разраснахме от група съмишленици до огромна общност от хиляди хора, които споделяме общата ни мечта за по-добра София. Затова работим за повече инвестиции в кварталите, за да може, когато излезете от вашия дом и се огледате, да не виждате само кал и мизерия, а кварталите ни да бъдат също толкова красиви, подредени и зелени, каквито са и тук във Виена. Работим и за добро и прозрачно управление и ще бъдем абсолютно безкомпромисни към корупцията, за да спрем феномени като ремонт на ремонт, а всяка една обществена стотинка да отива за развитие и инвестиции, а не в нечии джобове. Също така, искаме София да бъде чист, зелен и проспериращ град. Вярваме, че потенциалите на София, като Витоша, като минералните води, можем да се възползваме от тях, можем да ги развиваме и така градът ни да бъде за пример не само за останалите градове в България, но и за градовете в цяла Европа. Но за да се случи всичко това, ни предстои много работа. Предстоят ни много усилия и много силна воля, за да се справим с всички предизвикателства по този трънлив път. Вярвам обаче, че това е единственият начин да изпълним мечтите ни не само за по-добра София, но и за по-добра България. Вярвам, че заедно можем да постигнем всички тези мечти и да се гордеем с града ни и с държавата ни. Предстоят много битки, и национални, и местни. Само заедно ще успеем да ги спечелим. Има как!